Здравейте! В това видео ще се опитам да ви покажа как да обърнете сами монетник Mars 690 от работа в левове да започне да приема евро сами, без да се налага да го пращате на сервис. Отбелязвам, това ще се случи, ако са зададени коректно настройките предварително. Всички монетници 690 могат да приемат по две валути и може да изберете коя да е активна в момента, коя да работи. Ще ви покажа какво трябва да направите, за да обърнете да работи в евро. Колко ще работи, вече ви ще прецените дали ще трябва да се донастройва и така нататък. Сега показвам, монетника в момента е празен. Ето избираме жълтото и А за пълнене. Пускаме 1 лев, 20 стотинки. Тук ще ги правилно. 50 стотинки. 10 стотинки. Продължаваме 1 лев. Можем да ги направим целия. В момента се приемат абсолютно всички български стотинки. Ето евро. Центове. 50. Чувате, изказва го. Ето. Връща го. Пускаме го пак. Отказано. 20 цента. Отказано. 5 цента. Отказано. Ето пак 5 цента. Отказва. 1 евро. Отказва. Така. 10 цента пускахме ли? И него го отказва. Така. За да го обърнем, да започнем да приема само евро, първо вадим касетата и сипваме всички налични монети, които са в момента вътре. Когато жълтото, кажем, че е празен. Връщаме касетата на мястото и ето монетника тръгна. Така. Сега. Айде. Нещо забиха моторите, няма значение. Така, задържаме жълтото, докато отидем на Prices. С бутон B намираме касет Payout. Ето го. Потвърждаваме с бутон A. Отиваме на... с бутон B отиваме на Set Active Cassette. С бутон A потвърждаваме. В момента активна касета 1. С бутон B отиваме на Custom номер 2. Както виждате, настроено е 10 цента, 50 цента, 20 цента и 5 цента да събира. Потвърждаваме с бутон A. Така, отиваме, връщаме се с бутон C, отиваме на Coin Config. Потвърждаваме с буква A. Изписва Current Nation, избираме пак с бутон A, влизаме вътре. С бутон B отиваме на евро, потвърждаваме с бутон A. След това с бутон B отиваме на Acceptance. Влизаме вътре с буква A и избираме евро. Потвърждаваме отново с буква А. След това отиваме, намираме с буква B Channel Setup. Влизаме вътре с буква А, намираме канал 21. Влизаме с буква А. В момента пише Enabled. Натискаме още веднъж буква А. След това буква Б, за да изпише Disabled. Т.е. забраняваме го. Потвърждаваме с буква А. И натискаме жълтото, за да се рестартира монетника. Сега, ето моторите тръгнаха, да я бяха забили. Като идея. Избираме жълтото и А, за да вкараме монетника в режим на пълнене.